85 години. He is a healthy man. И той е един здрав човек. The next topic I would like to talk about cancer. Сега да преминем следващата тема – рака. When we talk about cancer, people are frightened. Когато се спомене тази диагноза, всички се страхуват. Why people are frightened of cancer? Защо така ни плаши рака? Because cancer there is no cure. Защото не лечим. When someone go to the doctor today, Когато някой отиде на лекар a doctor say you have cancer. и чуе диагнозата рак, Of course, the patient has a shock. пациентът изпада в шок. Cannot be Не може да повярва. impossible for me to have cancer. Убеден е, че това не е възможно. But if you look back 15 years ago, what did you do to your body? Но ако си спомни какво е причиняло на тялото си в продължение на 10-15 години, Then you realize why you are a cancer candidate. ще разбере защо всъщност се е стигнало до тази диагноза. Is cancer a disease? Ракът заболяване ли е? No. Не. Because if the cancer is a disease, if the doctor do a surgery here, Защото ако беше болест remove the cancer part, и при операция отстраняването на тумора, then you should be free from cancer. ще доведе до излекуване. However, it's not like that. Само че не става така. When you remove the cancer, Туморът се отстранява, the cancer go to different part of the body. но рака засяга други органи. So cancer is a systemic problem. Така че рака е проблем от системно естество. So again, before we have cancer, Така че преди да стигнем до тази диагноза, our body will give signal. нашето тяло ни дава различни сигнали. I want to give an example of a car. Нека да ви дам илюстрация с автомобила. When your car battery is low, Когато акумулатора тръгне да пада, then your car, the battery light will blink. започва да мига лампичката, която отговаря за акумулатора. It's a signal telling you that there's something wrong with your И battery. това е вашия сигнал за вас, който да ви насочи към акумулатора. What would you do? И какво ще направите тогава? You want to switch off the signal? Ще включите стартера Or you go to the mechanic? и след това ще отидете до автотехника, до сервиза. If you go to the mechanic will rectify the car's problem, И така тогава в сервиза ще отстранят проблема, give you a new battery, ще ви дадат нов акумулатор then your car will have no problem. и колата ще се движи без проблеми. If you switch off the blinking light Ако вие спрете лампичката, която е индикатор за проблем с акумулатора and do nothing about it, и не вземете мерки, and one day your car can stall at the traffic light, съвсем скоро колата ще ви остави на пътя. you will have problem pushing your car. И тогава ще се мъчите да я бутате от светофара. Same thing with our body. Същото е и с тялото ни. Your body will tell you that there is something wrong, Тялото ви дава сигнали, че нещо не е наред с него, like having high cholesterol level. като например индикация е високия холестерол. A lot of people they are not worried about cholesterol. Много хора в днешно време не се тревожат за холестерол. They go to the doctor. Отиват на лекар, The doctor will give them pills to lower the cholesterol. доктора им дава лекарство, което да смъкне високия холестерол. If you take the pills to lower the cholesterol, И с това лекарство, it's just like you switch off the blinking light of the. все едно всъщност спирате лампичката, която ви показва, че акумулатор ви не е наред. The medical drugs is suppressed. You switch off all the symptoms. Всъщност с лекарства ние потискаме симптомите, ги изключваме. If you go straight to the solution, what causes the high cholesterol? Но ако се насочим към самото решение, кое причинява високия холестерол? Because your body is acidic, Причината е високата киселинност на тялото, the liver function is not optimum. факта, че черният дроб не функционира оптимално. So if you change the body environment, И ако променим средата, в която функционира тялото, enhance the function of the liver, и подобрим функционирането на черния дроб, the cholesterol will come down naturally. холестерола по естествен начин ще се смъкне. However, today all of us have problems. We go to the doctor to take away all the symptoms. Но ние в днешно време какво правим? Отиваме на лекар, който ни помага да потиснем симптомите. Therefore, our body environment continue to degenerate.
И по този начин средата, в която функционира тялото, продължава да се мултиплицира. Poor blood circulation, Лошо кръвоснабдяване, poor immune system, лоша имунна система, poor oxygen in the body, ниско равнище на кислород в тялото, high acidic body. висока киселинност. This is the environment for cancer. Ето това е средата, която води до... You look at what he found. И ако погледнем какво е открил той, All normal cells have an absolute requirement for oxygen. всички нормални клетки имат категорично изискване за кислород. But cancer cells live without oxygen. Но раковите клетки могат да живеят без кислород. So if a cell is deprived 35% of its oxygen for 48 hours, Тоест, ако една клетка бъде лишена от 35% от кислорода, от който се нуждае за период от 48 часа, the cell can become cancer. тя може да се превърне в ракова клетка. Look at our blood environment. Нека сега да погледнем кръвта. If our blood environment is always acidic, Ако кръвта е постоянно с висока киселинност lack oxygen, и с недостиг на кислород, we are high risk of cancer. ние сме изправени пред висок риск от развиване на раково заболяване. All of us Всички ние. will produce about 10,000 cells of cancer cells. Ние всички произвеждаме около 10 000 ракови клетки. But if you have a good blood circulation, Но ако имаме добро кръвоснабдяване и циркулация, you have good immune system, ако имаме добра имунна система, your immune cell can penetrate every part of the body. имунните клетки могат да достигнат до всяка част на тялото. So your immune system can remove the cancer cells. Тоест, имунните клетки отстраняват раковите клетки. But if you have poor blood circulation, Но ако циркулацията на кръвта не е добра, if you have poor immune system, и ако е нарушена имунната ви система, you are accumulating all the cancer cells. вие всъщност позволявате на раковите клетки да се трупат, Eventually it turns into a tumor. и накрая те се превръщат в тумор. Therefore, in medical treatment for cancer, Какво е лечението, което предоставя медицината на онкологичните заболявания? from those days to today, Още от миналото до днешно време medical science is so advanced today. трябва да знаем колко е напреднала медицината в днешно време. Okay. So the patient can go for surgery. Дават се различни възможности. На първо място хирургична намеса. They go for chemotherapy. След това химиотерапия. And radiotherapy. Лъчелечение. And doctor will not guarantee you will not have relapse. И никой лекар не може да ви гарантира, че няма да получите рецидив на заболяването. You are the one. Вие сте. You are the one who determine whether you will have relapse of cancer or not. Вие сте тези, които ще определят дали ще се върне това заболяване във вашия организъм или не. If you change your body environment, ако промените средата на тялото, you balance the pH, ако балансирате нивото на pH, improve the blood circulation, ако подобрите циркулацията на кръвта, enhance the immune system, и ако стимулирате имунната система, and you have balanced pH, ако балансирате pH-то, and you will not have cancer. This type of body environment will not encourage the cancer to come back. няма да се развиете рак и няма да получите рецидив. For the last 11 years, През последните 11 години I have helped a lot of my cancer patients съм помогнала на множество раково болни. to help them go through chemotherapy В хода на тяхната химиотерапия, by giving them a lot of GL. като им давам много GL. Okay, so it will enhance the immune system of the patient. С този прах се стимулира имунната система на пациента. Reduce the side effects of the chemotherapy. Намалява се страничните ефекти на химиотерапията. Then after the treatment, и след лечението, we maintain all the range of products which I found on the table here. Ако се поддържат всички тези лечения с тези продукти, които съм подредила на масата, Cordyfine, yes, Cordyceps, Cordyceps, Lineman, лъвска грива. So if you take this range of product on long-term basis, и ако тези продукти се приемат за дълго период от време, you
you are creating a healthy body environment which is not suitable for cancer. Създаваме една здравословна среда, в която да функционира нашето тяло, която не е подходяща за раковите клетки. I receive a lot of emails all over the world regarding this problem. По отношение на тези продукти получавам електронни пощи от цял свят. How long should I take this range of products? Много често ме питат колко дълго трябва да се приемат тези продукти. I tell them as long as you love food, Отговорът ми е, доколкото обичаш храна, you're under stress, до толкова, доколкото си под стрес, you need this range of product to maintain a healthy environment. Тези продукти са необходими, за да поддържате здравословната среда в тялото. Prevention is better than cure. Профилактиката е нещо по-добро от лечението. I've been singing this slogan for the last 40 years. Аз вече 40 години повтарям това мото. Prevention, prevention. Профилактика, профилактика. But no prevention. Но профилактика не се прави. People won't listen. Хората не чуват. So you see, today I want to emphasize again, exercise is very important. Днес искам отново да подчертая, тренировката е нещо много важно. If you do the basic right, ако правите основните неща правилно, 80% 80% you win the battle. ще ви помогнат, ще спечелите на битката на 80%. You can help yourself to prevent all sorts of health problems. И ще се предпазите от всякакви здравословни проблеми. How many of you exercise every day? Please put up your hand. Колко от вас спортуват всеки ден? That's good. I see so many hands at the back. Добре, доста ръце се Give вдигат. yourself a big applause. Да ги аплодираме. Why exercise is so important? Защо спорт е толкова важен? Now I told you your blood vessels are so long. Казах ви, че кръвоносните съдове, ако се навържат един до друг, правят обиколка на земята няколко It пъти. go around with us 2.5 times. 2 пъти и половина. But you can see your heart works so hard. Но сърцето работи толкова усилено. Our body contains 5.6 liters of blood in the body. Знаете, че в тялото ни има 5,6 литра кръв. But the heart pumps 4.7 liters a minute, И сърцето изпомпва 4,7 литра в минута, which is about 80% of the entire blood. което представлява около 80% от цялото количество кръв в тялото. Because the heart is sending the nutrients, the oxygen to every part of the body. Задачата на сърцето е да изтласка хранителните вещества и кислорода до всички части на тялото, And including the immune cells to every part to protect you. както и имунните клетки, които трябва да ни защитават. And don't forget, they remove the toxins from your body. В същото време кръвта изхвърля токсините от